Медиите са под обстрел в България не само защото сме бомбардирани от изключително сложни събития и в световен аспект като войната в Украина, но и защото медиите регулярно са мишена на политическа злоупотреба в България. За нас е изключително важно да видим през опита, конкретния журналистически опит на колегите, които участват в анкетата, чиято анонимност ние запазваме, как изглежда този обстрел. Обстрел от дезинформация, обстрел от конкретни политически играчи. Впрочем, след затварянето на анкетния период, бяхме свидетели на поредни опити да бъдат отстреляни медии, да бъде забранено участието на определени медии в пресконференция. Визирам пресконференцията на партия Възраждане, неотдавна в БТА. Нещо, което вероятно след 2 години, когато правим следващото ни изследване, ще бъде отново видимо в хоризонта, но наистина ключовото за нас е да видим всички детайли на натиска и различните форми на натиск, който се практикува в България по отношение на медиите. И за съжаление, много често този натиск е точно по отношение на най-професионално работещите медии в сферата на журналистиката. Times and concepts have changed and developed, but this is still very true. Freedom of speech and by extension media freedom and pluralism are core democratic values. Freedom of speech is a human right. No proper functioning of democracy, no proper rule of law is conceivable without it. Продължава да бъде много висок процента на журналистите, които към момента на проучването са работили повече от 3 места. Има много сериозен процент и завишаване на журналистите, които работят в София и в големите градове. И за нас това е доста сериозен проблем, защото лишава регионите и местните общности от пълноценно информиране. Може да се каже, че наистина има сериозен ръст на автоцензурата. Увеличават се процентите на групата отговор в положителен отговор на въпроса дали вие сте били свидетели на неправомерен натиск върху ваш колега журналист заради съдържанието на работата му. И източниците на най-често срещаните форми на ограничение на свободата на словото в България. Това са вътрешния натиск събира около 69-70%, външния натиск за първи път е малко по-малко от сравнение на различните инструменти за влияние върху редакционно и журналистическо съдържание в редакциите. Това е интересен феномен и той обяснява между другото и появата и ръста на автоцензурата. Политическата намеса е водещ фактор сред групата източници на натиск от вън. Виждате политически лица, държавни и областни институции, икономически субекти, те държат първенството сред тях, рекламодателите също. В групата отговори за вътрешен натиск също търговските отдели притеснително присъстват с висок процент в отговорите, като центрове, които по един и друг начин се влияят и опитват да влияят върху редакционното съдържание. За втори път тази година вкарахме група от въпроси, които са свързани с критичните медии и държавните институции. Искахме да разберем от журналистите дали критичните медии според тях, критичните публикации създават и специално отношение към тях самите и се оказа, че много често държавните институции, които не харесват начина по който са отразявани от съответните медии, да изваждат журналисти от мейлинг листи, да ги отказват да ги канят на пресконференции, държат се арогантно по време на пресконференции, нещо, което виждаме много често и в публичното пространство. Всеки 10-ти журналист е бил заплашван със съд според нашето изследване. Всеки втори пък познава някой, който е бил съден или поне срещу когото е повдигнато дело. Това е най-малък процент и не бива да се подценява. Знаете, че има и различни инициативи и в рамките и на Европейския парламент, и на Европейската комисия
за специално отношение към тези дела. Доколкото сме запознати, Министерството на правосъдието и България също поема ангажимент да разглежда по специален начин тези дела и се надяваме в най-скоро време да заработи този регистър, в който може да се видят съдебните дела срещу журналисти.